розови хълмове, а в стоманените фибри на днешната Троя проблясват искри и си мислите, че сестрите ми търсят герои. В архетипа на недоказана слава кръстосват се думи от вчерашни зими. Тревожни, потръпваме и тогава неразбрани препъват се римите. И тежат недовършени битки, защото вечно е нисък облога. И призоваваме дявола всички, и всички кълнем се в Бога. Героиката нелепо се крие в памфлети, а крилете на моето име са уморени от рицарски шпаги, от трубадурски куплети и кълна се във всички предишни елени. Аз нямам непобедено съмнение, че сънят ми се сбъдва. Предусещаш ли вкуса на успеха? Незабравени огън и меч. И отново звук на победоносни доспехи, които пораждат окови.